Здравейте, дами и господа! Ще си питате защо не почвам да говоря. Ето, започвам. Какво имаме тук? Имаме един съд за готвене, който не знам дали е най-подходящия, да бъда честен. Днес започва да мирише добре, но днес ще ви представя една наистина веган рецепта. Имаме, както виждате, лук. Не съм го чукал, нарязал съм го. Имаме и чушки, но какво ще се получи, каква е точно веган рецептата, ще ви кажа така малко по-късно. За момента само искам да ви показвам стъпка по стъпка рецептата, за да не ме обвинявате пак, че не си готвя аз нещата. Освен лука и чушките, на дъното на този съд малко тесничък, не е добре подбран от мен. Пак повтарям, като футболист на интервю след матч, пак казвам, съм сложил олио и масло. Ще ме питате защо и олио и масло съм сложил, а не само масло, или защо съм олио. Ами защото така правят професионалните готвачи и аз заимствам. Не задавам въпроси защо, как и така нататък. Просто така се прави. Сигурно има някакво обяснение, като нещо да не гори, или да смесваме, или да не е само маслото, че ще е много скъпо, пък да добавим малко олио, както и да е. Това е тема на друг разговор. В момента аз трябва да си вървя по следващите неща. Тъй, че за момента е това. Мога само да ви кажа, че почна да мирише доста така приятничко. Ще се видим след малко.